Дами и господа, искам да ви представя един препарат, който много от вас може би са поръчвали от мен, но който е много популярен в момента, тъй като времето е много топло и повечето биологични препарати не действат, тъй като температурата около листата на растенията, които са изложени на слънце, е много висока. Но този препарат, сенна пръчица, който много от вас може би са чували за нея, е много популярен. Аз използвам много успешно в моята градина и исках да ви го представя. Това е така наречен, на руски се нарича бактоген. Много ефективен препарат, много подобен на триходермата, но триходермата е лимитирана за това, че тя може да работи до около температура около 30-32 градуса, докато сенната пръчица е много устойчива и издържа много високи температури, което я прави много популярна. Много е ефективна в борба против брашниста маза, фузариум, най-различни видове гниени, бяло, сиво, плодово гниени. Също така е много популярна също за поливане на почвата, но нейната основна дейност, как аз я ползвам, е най-вече чрез спръскане върху листата на растенията. Може да се полива растенията също с нея и е много ефективна. 1 литър сенна пръчица може да се разреди с 100 литра вода, което да прави много ефективна. Исках да ви я представя. Много от вас се е поръчвали от мен, много хора се е поръчвали от други места. Тя расте в природата, сенната пръчица, разпространява се свободно в природата. Тя живее вътре в вътрешностите на човека. И е много толерира природата, е много добре толерирана от природата, много добре е позната. Ето, това е 1 литър сенна пръчица, която аз мога изпращам за 20 лева. Нека всеки от вас, който има интерес, да прочете, да се поинтересува, ако има интерес да ми пише. Благодаря и приятен ден!